Елена, не знаеш колко много те обичам, моята пастичка? Колко пък да ме обичаш? Ей, толкова много! Ау, романтика ми той! Ама вече 2 месеца излизаме заедно. Хайде тази вечер да дойдеш у нас. Ами... Хайде! Не. Често ти казвам, ако не дойдеш тази вечер у нас, ще взема едно въже и ще обеся и тук пред хората. А, моля ти се, без твоите панаири. Много добре знаеш, че тати не обича да висиш пред нас. О, добре, ама, моля те, ела. Оф, добре де, ама трябва да питам тати дали ще ме пусне. Добре, обади му се. Да, ама аз нямам минути. Ето от моя му звъня. Знаеш ли, най-добре е да се кача догоре да си го питам лично, че той все не се чува телефона. Супер. Хубаво, миличко. Аз ще изчакам тук. Добре, айде, миличко, и сега идвам. Елена! Елена, ма! Какво стана, бе, тати? Аз ще кажа какво стана. Дойди и закъса и не си пусна водата. Целият апартамент умириса. Мило, може ли това да се остане между нас? Ама как ще се остане това между нас, ма? Бързо отваря прозорца! Бързо! Виния се. Еленче? Трябва да сми. Ай, сериозно, забиваш, амара. Еленче, нали знаеш колко много те обичам? Не, кажи, Елена, не, Елена. Да. Еленче? Не, бе, Елена, кажи, Еленче. Не знам, Еленче, но не мога такова. Елена, нали знаеш колко много те обичам? Не, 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 не.